се на изложбата Най-високият връх Vertex, месец март 2023 година, галерия Ракурси. Тук сме с Елица Барамова, Барамо, художничката. Кажи как създаде тази изложба, откъде тръгна идеята за Най-високата точка Vertex? Първо, привет на всички приятели на съвременното изкуство. И аз се радвам да съм гост в галерия Ракурси. Темата Най-високата точка Vertex избрах след почтен размисъл, нали, коя да бъде точно темата. Имах някои идеи, но за мен е много важно, нали, без да се приземяваш директно в злободневното, все пак да реагираш на някакви неща, които се случват, нали, да резонираш и да потърсиш диалог с публиката. И в този случай аз бих искала така да предам едно послание за надежда и вяра в доброто и монадата, която е във всеки един от нас. Това е божествената искра, която е нетленна. Нали, че тя би могла да бъде обект на духовни усилия, постоянство, нали, което във времето да се разгърне по един начин, който взаимно да вдъхновява нашите приятели, познати и непознати. Но в общи линии Vertex, нали, като метафора за най-високата точка, би могло да бъде нашата представа за този свръхаз, за нашата проекция и желание за развитие, да надскочим по някакъв начин себе си да осъществим тази светла личност, която е потенция в нас. Тази изложба е част от твой дългогодишен проект, който се нарича Sediment Process. Би ли разказала повече за него и за твоята авторска концепция? Да, наистина това е пети етап от проекта Sediment Process. Това е моя изобразителна автоконцепция за пресъздаване на движение в формата и на формата в пространството. Образителната концепция Sediment процес пресъздавам движение вътре в обекта или на обекта в пространството. За целта използвам сечение на формата, която предстои да изобразя, и го движа по една или няколко оси в линейна перспектива. Това е в пластическо и формално отношение. Този начин на изобразяване предава и моето концептуално послание за естетика на бавното движение. Метафора за една етична възможност и създаване на дистанция. За разпознаване на фазата на отклонение. Фазата на отклонение, девиацията от нормалното, от нормалните отношения между хората, между народите. Когато аз го започвах като процес, все още това, което се случва в момента, не беше факт. Но за съжаление, то се случи. Това е нещо като творческо предчувствие. И днес всъщност е 390-я ден от началото на тази абсурдна война. Разкажи ми как създаваш една творба. Да, процесът е дълъг. По някой път, по няколко месеца обмислям композицията, докато я започна. След това започвам с скици, които маркират конкретната композиция. След това вече има експериментиране с седиментния процес и тогава вече, да кажем, на масата е композицията, идеята. Нали? Аз се привеждам в
кондиция и започвам работа. Правя по някой път 10-20 листа за една творба, докато получа това, което желая. И след това започва процеса на степенуване на цялото към детайлите, работата с пастел. И разбира се, големите промеждуци на съзерцание спрямо хармонията, която вече тя също е част от импровизацията, но крайната спирка е уточнена. Тоест наблюдението, то е почти успоредно с наблюдението, което би могъл да проведе зрителя към творбата. Това е композицията с кейските порти, палиндром. И аз сега смятам да вляза вътре и ще предавам отвътре. Художника влиза в своята творба и ще ви разкажа малко за картината. Ако пристъпиш тези порти, променяш света си. Могъщество, тайна, сакралност, неразрушимост и божествена симетрия. Главните порти на Троя, скейските порти, са описани от Омир. Те са метафоричната граница между два свята. Война и мир, дом и път, знание и незнание, истина и лъжа, в крайна сметка живот и смърт. Те са толкова внушителни, могъщи и изящни, че няма как да не разбереш, че са строени от богове. А ние преоткриваме съвременния европейски архетип, базиран на гръцките митове. Като изразно средство използвам симетрията на палиндрома, разположена в линейната перспектива на време-пространството. В логиката на палиндрома създавам силуетно-симетрична форма. Съдържимото в нея е еднозначно, но преобръща гледната точка и ракурса. За целта използвам като форма и символика почетната стълбичка. Thank you.